моята сигурност. Я пусеш ни ели, че няма. Защото летя и защото има 50 кг отгоре в момента. Как работи мозъка, Нели? Казвам нещо, вариант А, тя прави вариант Б. След това съжалява, че не е направила вариант Б, вариант А, но продължава да си действа по вариант Б, защото аз съм казал вариант А. Дори не знам за какво повече, ама като казвам, че никакъв нещо, където бих направила. Добър, да. Чакай, че ми се закупчах, да не можах се откупчая.